Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусивно студио на телевизия СКАТА. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък, 21 март 2019 година. И сега мога с чиста съвест вече да ви кажа честита първа пролет. Аз ви честитих и снощи, малко преди да е настъпила астрономическата пролет. Вече е настъпила. От тук нататък надяваме се времето да се стопли, слънцето да, така, да пече малко по-силно, небето да бъде по-силно, тревата да бъде по-зелена, природата да бъде по-прекрасна. Като стана дума за природа, днес ще си говорим на тема опазване на природата, истински проблеми в опазване на природата и политическо използване на темите за опазването на природата. С други думи, ще си говорим на тема зеленото е новото червено. Зеленото е новото червено в първата част на предаването с моя гост Владимир Каролев. Има ли нужда да ви го представям? Предприемач, икономист, финансов анализатор и финансист също. Стига толкова, да. Стига толкова. Достатъчно известен, така. След това дали съм известен, да? Друга тема. Ами, то човек... Също не е след това, защото зрителите иначе няма да им е интересно, да. Нали знаете, господин Каролев, далеч не всички ви харесват, което е нормално. И мен не ме харесват всички. Ако почнат да ме харесват всички, знам, че трябва да не се появявам по телевизията повече. Но пък няма лоша реклама. Ако ви помнят името и ви знаят кой сте, нищо, че не ви харесват. Така, това в рамките на шегата. Във втората част на предаването с архитект Миломир Богданов ще си говорим за тая наша мила стара Европа и за това кой всъщност създава големите напрежения вътре в нея. Дали са тези гадни консерватори в някои страни от рода на Полша, да кажем. Дали са такива опасни популисти, като Орбан, чиято партия Фидес участието и с негово съгласие, да впрочем се оказа, защото и неговите хора са гласували така. Участието и в НП беше замразено до пролета и беше назначена тричленка, която да проверява дали Фидес се държи правилно и отговаря на ценностите на Европейската народна партия. В тричленката участват прелюбопитни хора. Ще ви кажа само един от тях. Ван Ромпой се казва човек. Същия този, който когато го избраха на много високия пост. Освен в неговата страна, май никой друг не го знаеше в Европа. Кой е, какво е и що представлява. А един скандално известен британски евродепутат отнесе глоба, защото попита кой сте вие, господин Ромпой. И извинявайте, но имате вид на бакален и харизмата на мокър парцал. Това е цитат, не съм казал аз такова нещо за уважаемия Херман Ван Ромпой. Цитат на този наистина скандално известен хварач се казва. И популист. Та дали са те или пък едни други течения и тежнения в Европа, които е превръщат във все по-бюрократизирана машина с все по-голямо желание да преразпределя все повече и повече пари и да ги насочва в някакви посоки, които може и да са правилни, а може и да не са. Това обаче във втората част на предаването. А сега, като ви казах, че ще си говорим за природа, как най-лесно да свържем природата с хората? Еми, ето си мисля, че най-лесно можем да свържем природата с хората посредством, разбира се, милият образ на децата. И сега ще ви покажа едно прекрасно русо дете. Ако не се ориентирате къде е, тук пише генерален секретар, екзекютив секретар. Погледайте, ще се ориентирате. Само картинка ще ви покажа маничко. Пуснете звук все пак, колеги. Antonio Guterres for speaking so clearly about the climate crisis. It brings a lot of hope to people. Така, разбира се, че за климатичната криза ще говори. Грета Тунберг се казва това прекрасно момиченце. Както виждате, тя е приета на най-високо ниво в какви ли не организации.
Това ОНЕ ли беше? Това е ОНЕ. А това, което... ОНЕ марксиста там, генералния секретар. Гутериш, да. Това, което ще видите сега, уважаеми зрители, ще се ориентирате по тези емблемки, е една конференция на, познахте веднага, European Union. Ето така се го пише. Вижте каква суматоха, вижте как я посрещат. Така, кой мислите, че, кого мислите, че посрещат? Да не би да идва президента на Китай или пък на Съединените щати или пък някой изключително важен учен, а господин... Господин Сишиас, да, тук, както виждате, определено в момента го мъчи и Шиаса, така, така изглежда. И така, нека така да запазим мълчание, да видим тези десетки камери и фотоапарати, кого посрещат. Ето, ето. Бурни овации. За какво мислите ще говори там? Ама вие познахте за климата, за това как... Климата трябва, правителствата трябва веднага да вземат мерки, веднага, спешно, светкавично, да спрат използването на всякакви фосилни горива. Това включва не само въглища. Това за сведение на част от българските природозащитници включва и не само бензин и дизел, това включва и природен газ. Това включва и метан. Освен ако не е произведен от крави, разбира се. Кравите произвеждат много метан. И това трябва да се спре, защото иначе не очаква жестока катастрофа. Тази млада симпатична дама на 14-15, сега май вече надхвърля 15 години, от 3 години е започнала, 2-3 години, е започнала един своеобразен протест. За да защити природата, за да защити нашето бъдеще, за да не спаси от надвисналия като дамоклев меч и който аха-аха ще се срути и ще пронижа празните ни глави, климатичен апокалипсис, тя е започнала, забележете, да не ходи на училище. За сега само в петъците. Последваха и хиляди, има цяла кампания, както виждате, след като я канят така, ама аз ги приказвам тези неща, ама мога да ви покажа още една картинка. Не, това е от тете, от една нейна лекция. Имам някъде свалена картинка и как тя чете реч пред Икономическия форум в Давос, господин Кролев. Там официално поканена Икономическия форум, където се събират, знаете, много сериозни, не само политици, там са главно бизнесмени, и то големи от, нали, от голям ранг. Поканена и Грета ги чете тези работи. Сега, преди да дам думата на Магус, извинете за дългото предисловие, искам да ви кажа, че това наистина се превърна в световно движение. Дори само преди седмица двама или трима бяха норвежки депутати от левицата предложиха това момиче Грета за Нобелова награда заради нейната инициатива, в резултат на което все повече ученици не ходят на училище и протестират с настояване веднага света да бъде спасен. Сега, коя е малката подробност? Момичето се го споделя само, така че не разкривам лекарска тайна. В случая лична тайна и прочее. Детето, това дете Грета, е болно от синдрома на Аспергер. Ако не знаете какво е това, ще ви кажа, тъй като съм се консултирал с много добри специалисти български, що е това Аспергер. Откривателя му, на когото е кръстен Аспергер, го нарича аутистична психопатия. Т.е. това е вид аутизъм психопатичен. В ICD-10, това е международната квалификация на болестите, в 10-то издание, когато е записано като официално като заболяване, е определен последния начин, цитирам, шизоидно разстройство на детска възраст. Накратко, това е сериозно болестно състояние, което се характеризира с маниакална фиксация по дадена тема. Детето се фиксира по някаква тема и то просто престава да възприема другите неща извън тази тема или поне да ги възприема и разбира пълноценно. Освен това, съчетано е с много сериозни трудности да се разберат неща извън тази тема. Но освен това, децата с Аспергер като
правило имат почти нулева или много ниска степен на емпатия. Емпатия, съчувствие, съпреживяване, способността да влезеш в, както се казва, на английски беше в обувките на другия, пък на български под кожата на другия, да видиш света през неговия поглед, през неговия глас, да го разбереш. Тоест, това е неспособност да контактуваш, да се разбираш с другите и да им влизаш в положението. Така липса на емпатия проявяват маниакални, шизоидни престъпници. С което не значи, че това ли те е престъпник, просто обяснявам ситуацията каква е. Различава се по един друг вид детски аутизъм, синдрома на Канер, по това, че има, нали, при Аспергер има запазени речеви умения. И до тук край на цитата. И сега въпроса към моя гост. Господин Каролев, аз съм живял в едно особено време, когато ни учиха, даваха не за пример как едни деца с червени връзки и така нататък разобличават гадните предатели, скритите спекуланти, капиталисти и прочие и така нататък, включително собствените си роднини. Наш голям пример беше Павлик Морозов, чиято история се оказа съвършено различна от тази, която сме учили. Как мислите да се използва дете? Дете, което все пак очевидно няма достатъчно знания, да го използваш като икона в една политическа по своя характер борба и теза, революционна. И на всичкото отгоре това дете е сериозно болно и тези, които го правят, го знаят, защото това не е тайна, диагностицирана на 11 годишна възраст и самата тя си го признава. Нали, каза си момичето, честно. То със сигурност въобще не е лошо дете и няма и как да бъде. Как мислите това на какво намириса? Трудно е дума някаква да измисля. Политическа шизофрения може би е най-добрата дума. Първо, не случайно това се случва сега. Пролетарите от всички страни и прекръстили се комунисти на прогресивисти. Вече не говоря за комунизъм и социализъм, сега говоря за прогресивност. Просто не мога да намерят никакъв друг начин да... Че то не беше ли преди това? Така по нашия лагер. Извинайте, ние бяхме прогресивната част на човечеството. Не, да. За разлика от гадните реакционери, капиталистите, сега ние строяхме живота нов, светлото бъдеще. В момента не говоря за социализъм. Нас бяха блеснали житата. Сега говоря за прогресивизъм. Просто не мога да намерят друг начин и друга история, която да пуснат в собственици медии. И са намерили това дете. Значи ти каза млада дама, но това си е дете. Между другото, самия факт, че тя протестира, ходи на училище, не ходи на училище, за да спестявала някакви газове от транспорта, ни да става в 4 сутринта да ходи пеша, като не иска да ходи с градския транспорт, е достатъчно показателно за нейното поведение. Но ти си прав, аз не искам да я коментирам, защото тя е болен човек, а може и да не го разбира. Задавам си въпрос, къде си родителите? О, аз ще кажа къде. Защото, нали, аз лично, ако моето дете е диагностицирано и болно, аз не искам да го разхождат като... как беше това? Като мечка по панири едно време. Защото това, което видяхме, е мечка по панири. Те участват в кампанията, само да кажа. Не само едно изречение. Нито една от нейните речи не е написана от нея, аз съм 100% сигурен. Не съм сигурен, че може и да пише. Аз не съм, не може. Аз не съм. Характерното за това заболяване, нали ви казах, консултирах се с специалисти. Характерното е, че те в тази област, която се фиксират, понякога проявяват способности значително над способностите на средните деца. Явно има 13, 14, 15 годишни деца, които са супер способни. Но само в тази област. Какво значи способни в тази област? Значи тези те... Еми, ако се фиксира в математиката, ще бъде много добра. Всички ще умрем, просто не е вярно. Нали? Това е невярна теза. Между другото, точно
И аз казах за деца на тая възраст. Преди две години почина един друг швед, който наистина ще остане в историята, за разлика от това дете, който написа една книга, в която Ролинг се казва, в която ясно доказва с факти, с документи и с много интересна статистика. Той дъщеря му и зет му направиха една статистика с едни балони, която ясно доказва следните... Те са много факти, но най-важни според мен са два факта. Аз ще го покажа с ръката си. Цялата история на човечеството, която е... Оставете Библията, да речем, последните 3 години. Както ръста на доходите на населението, така и увеличението на броят хора, живеещи на Земята, защото не знам дали някой зрител си мисли, че е по-добре си мъртъв, отколкото жив. Няма такъв, освен ако не е болен. И ако вземе 3-4 хиляди истории на човечеството, 2000 преди новата ера и 2000 след новата ера, както ръста на населението, така и на икономиката, т.е. на това как са живели хората, е такъв, което означава, общо взето, оставаме царе, нали, и така нататък, всички са били бедни и хората не са се увеличавали. Тоест на Земята са живели общо взето едно и също количество хора или ръста на населението е много малък. Изведнъж, края на 17 век, особено от 18 век, се започва, значи, както е равно, се започва така нагоре. Това в статистика се нарича хокей стик. Всички знаеме стика за хокей как изглежда. И всъщност това, което се случва и което води до ръст на хората, живеещи на Земята, и до ръст на доходите на хората, живеещи на Земята, с една дума се нарича капитализъм. Тоест, в един момент, не знам защо, още се обсъжда дали е дошло от небето Бог, дали се е намесил, ако някои хора вярват в Бог, или нещо се е случило, но се започва капиталистическо развитие, което с прости думи казано е позволение на хора, които работят, да спестяват и след това, като не изхарчат тези пари, не ги изядат, а ги инвестират, да могат от тези инвестиции да се увеличи техния стандарт на живот. И всъщност, понеже инвестирайки те създават работни места, се случва този ефект. И всъщност, хора, които всъщност използват Грета, понеже не искат да работят, не искат да изкарат пари с работата си, искат да изкарат пари да бъдат избрани като политици или като журналисти, които спонсорират политици. Фейк медията е много голяма по цял свят. Точно обратната теза развиват. Те казват, вие, които не сте богати, не сте богати, защото Иван Драган или Тръмп е богат. И всъщност това е основният проблем. И аз затова Грета, според мен, не трябва да се коментира много, защото тя е болен човек, както ти каза. Трябва да се коментира, че това е поредния начин на една провалена философия и идеология, наречена с различни имена социализъм, комунизъм, сега прогресивизъм, да заблуди хората и да им каже, вижте, това, че вие не се чувствате добре, това, че вие имате по-ниски доходи от съседите си, не се дължи на вас, не се дължи на вашето образование, на вашите усилия, на вашето желание да се работи, а се дължи на едни лоши капиталисти, които всъщност ги ограбват. Това е историята накратко. Добре, само че тук има два сюжета за сегнати, които се препитат. Един е за теорията за лошия, изначално лошия капитализъм, който наистина в първите си периоди, както го видяхме и ние отчасти на нашия гръб, може да бъде изключително жестока машина, която... Изключително грозно мачка. Ние преживяхме един такъв период. Само ще прекъсна едно изречение, извиняй. Адски лошия капитализъм в фабриките, децата работили 10 на 10 години в фабриките в Англия. Да, по 12 и повече часа. Е бил толкова лош, че родителите, сравнение с алтернативата, това се забравя. Алтернативата е била тези същите деца да стават 3 сутринта и да работят с родители са на полето. Това е била алтернативата. Нали? И пред фабриките, когато са създадени в Манчестър, в Съединените щати, е имало опашки от родители, които стоят с дни, за да може техното дете да влезе в фабриката. Това е на темата лоши капитализъм. Да, той е бил лош, но много е важно да сравнява с алтернативата. Алтернативата е била да същото дете да работи на полето в по-лоши условия за по-малко пари. И как? Така, чиста, момент, да се върнем, на чиста може... природна среда, агънцата блея, слънцето пече. Да, много чиста природна среда.
и почти нищо не създаваш. И не случайно семейства, потварям включително в България, са имали по 10-12 деца. Защото ако имаш по-малко от толкова деца, ще умрат цялото семейство. Тоест много деца трябва да работят на полето, откакто прохождат почти. Да се върнем към лошки плюзъм в България. Та, съгласен съм, лоши има. И сега има. Олега си и какво ли не. Но този лошия капитализъм, сравнено с добрия социализъм, където 1000 души или 2000 души от всички българи са имали право да пътуват по света. Аз мисля, че това е ясно за какво говорим. Така, и с, ще направим един друг разговор. С опашки 10-15 години. Защото сега за да ви провокирам. С опашки 10-15 години за автомобил. С връзки да си купиш хладилник. И назад, така че... Айде, сега да, за да ви провокирам, да ще кажа, лошия капитализъм. Ама те пък сега хората избягаха, вие пък ще ви кажете, ама тогава ще тяга повече да избягат. Не, не, да, защото нямаше откъде да избягат, защото прибягане се стреляше на месо. Искате ли да разведрем обстановката? Стреляше се на месо прибягане. Искате ли да разведрем обстановката? Не, едно изречение последно. Добре, довършете. Лошия капитализъм, има такъв, е винаги, навсякъде и във всяка държава, по-добър от добрия социализъм. Е, как, моля ви сега, Китай, вижте как бързо се развива. Китай, аз много път съм го казал, не знам дали е патентом на английски, защото на английски звучи по-добре. На английски... Я го кажете Китай, първо на английски. Китайската комунистическа партия той на бързо става ККП, да. ККП е Китайската комунистическа партия. Извинявай, на бързо си става. Той е чайна с Си, да. Си обаче, CKP. Само, че сменяш... комунистическа с капиталистическа и разбирате какво е в Китай. Всъщност в Китай, има факти за това, в Китай има комунизъм на приказки, има от това лошия капитализъм, защото наистина има лош капитализъм и той се нарича шуробаджанашки партиен капитализъм и това е в Русия, това е в Китай. Това е, за съжаление, до голяма степен в България, независимо кой е на власт. Който е на власт, България си промоцира собствените политици. Да, силно чувство, че Китай. В Китай економиката е доста по-освободена от подобна опека. Не е точно така. Но пък днес чухме за нова производствена авария с не знам колко си загинали. И ако тези, които ни дават за пример Китай, могат да си представят, значи не година, не месец, една седмица да работят в условията, в които работят китайските работници. А китайските работници не те е по-замогнали са вече, защото там средната класа расте. Със страшни темпове вече към 200 милиона от 1,300-400 милиона на населението. Ако се поставят работници на Foxconn, у нея, дето по едно време даже големите технологични гиганти уж тяха да се отказват от услугите на тая фирма, защото се оказва, че у нея работят заключени по 10 часа и ги пускат на всеки 6 час да отидат за 5 минути до туалетната. И живеят. Ако вие, ако вие поработите една седмица в тези условия и след това дойдете ми се оплачете от гадните български чурбаджи, не че няма такива, има. Има, разбира се, да. И ми говорете после какъв комунизъм. Никакъв комунизъм не е в Китай, да се върнем добре, обратно обаче, на червено. Ние задълбахме, на зеленото червено или на червеното зелено, което е едно и също. Това беше... Беше едната сюжетна линия, която развихте. Другата сюжетна линия, вие твърдите, нали, че тези хора, които нали, говорят за природата, за това, че тя е заплашена и от унищожение, светът от катастрофа, заради климатични изменения, заради замърсяване на природата и така нататък, са саморазливци. Да, няма... Не всички. Сега ще ви покажа една статия. Между другото, тази статия я видях, не че не ги следя всички тези издания, но я видях, вие я цитирате в вашата страница. Ето и сега. Океанът изхвърли мъртъв кит, погънал 40 кг пластмаса. Да. Вие самия ходите по морето, освен по планите, ходите по морето, да. Обичате да се гмуркате. Така е. Надявам се, че в Черно море. Да. Виждали сте ги тези бокулци по дъното, нали? Може би и някъде в Световния океан, макар че на Малдивите едва ли ще има, но на друга... там има, и там за съжаление, да. Едно от най-чистите места, които беше на света. Да, и в Гърция съм виждал. Така. Еми, замърсаването е факт. Факт е. Отровите, които се издишваха, в които на времето, т.е. сега е пълно да се изчисти, но на времето хората с газови маски, сега така ходят в Делки. И в Пекин. Да. И в Шанхай. В някои райони. Да, в някои райони на Шанхай също. Да, и други индустриални градове. Да, не ходят вече така в Дюсселдорф и в Есен. Нито в мъгливия Албион в Англия. Така е. Нито в Япония, но там ходят. Така е. И в такъв случай не са ли прави тези хора, ето цитирам едно много авторитетно британско издание. The Guardian. Изключително авторитетно.
Ето, виждате ли сега какво пише тук? Значи, че края на климатичните промени всъщност изискват край на капитализма. Готови ли сме за това? Превеждам го много така, меко. Защото тази точно, тази на български бих е приел, като имаме ли дупце за това? Да. Така, да. Ето ви втора статия. Също авторитетно издание. Капитализмът унищожава земята. Ние се нуждаем от нови човешки права за бъдещите поколения. Generation. Да, поколения. Виждате ли какво пишат британските издания? Това са капиталистическа Британия. Това не е някакво съветско издание от миналото, правда. Това е капиталистическа Британия, но това е социалистическия вестник на капиталистическа Британия. Вестника на британските социалисти, макар че не се нарича с това име. А специално филм Макдъв е... Нали, аз понеже отдавна му гледам нещата, за да се смея на тях. Той е останал на ниво Вие Карл Маркс 60-те години. Нали? Това са му икономистите разбирания. Те го водят економически и социален анализатор. Той е разбира от економика, както аз разбирам от, какво да ви кажа, от китайска и японска филология взети заедно. Не разбирате ли? Нищо не разбирам от тези две филологии. Изненадахте ме. Но всъщност това не ме учудва. Пазара на Guardian са хора, които вярват в тези глупости. И всъщност на тези хора трябва да им се дават факти, а Guardian не е вестника, който публикува факти. Той публикува мнение и публикува мнение предимно, също не предимно, само на хора с леви разбирания. И на тези хора, пак казвам, трябва да им се показват ясните факти. Пред шефа на лейбористската партия на Англия, който ако остане шеф, някой ще стане и премьер на Англия. Казвам ако остане, защото в самите лейбористи разбират колко е кух този човек. Корбин. Многократно е хвалил Чавес. А всички знаеме Чавес до какво въведе, до какво доведе Венецуела. Как до какво въведе? Държавата... Американския империализъм е виновен. Не, нищо. Те му държат едни пари там. Плюс това му спретнаха хакерска атака. И му спряха добива на петрол, добива на вода, добива на на въздух, добива на туалетна хартия му спряха на човека. Какво? Ти що се смеете? Също те не им трябва туалетна хартия, защото заплатите, които получават, може да си бършат задника с тях. Нали? Точно взето една заплата във Венецуела стига за 6 яйца. Така че по-добре да не... Аз не знам между другото венецуелците как живеят, наистина ви казвам. Сигурно живеят всеки нещо спестил. Ние зимата 96-97... Една заплата в момента средна е 6 яйца във Венецуела. Ние зимата 96-97 как живеехме? Никога не сме били на такова ниво. Не бяхме толкова дълго. Бяхме стигнали... Да, вярно е. Вярно е, но никога не сме... Преднас беше само 3 месеца. Там агонията беше много дълго време. И все още продължава тая агония. Добре, ама сега, хубаво ви приказвате тези работи. Аз обаче наистина се изкушавам да ви цитирам откъс от негова статия, защото така съм държи човека. Че все по-голяма част от младите хора стават активисти срещу измененията на климата, като 16-годишната Грета Тунберг, която е лице на училищата стачка за климатичното движение и която е повела, всъщност потикнала няколко хиляди деца да напуснат училище, за да изискват поколението на родителите им да си поеме отговорността и да им остави планетата, в която да живеят. Последствията от глобалното затопляне са преместили от просто теоретичната и предсказвана реалност през последните няколко години към наблюдавана реалност, но това не е съчетано с достатъчно бърз натиск, за да се променят нещата. И нуждата да се пази от машината на капитализма е причина за това. И това всъщност опазването на машината на капитализма е предпочетено пред дори пред фона на пожарите, наводненията и ураганите, които ни спохождат. Очевидно, през последните няколко години са започнали да ни спохождат такива явления. Аз не знаех, сега научавам. Преди това явно не са съществували. Защо се смеете така ехидно? Ами... Аз ви чета, тук хората какви работи говорят, вие се смеете.
Полезни идиоти има по цял свят, включително и в Англия. Всяка човешка дейност замърсява. Това е ясно и който го отрича, просто не знае за какво говоря. Те хората не ги отричат тези неща. Ако аз изпърда в момента, ще съм замърсил с някакво минимално количество CO2. Като съм изял един сандвич, всичко, което е в този сандвич, е замърсило природата. Поради което... Точно това ваше действие, което няма да извършите, защото сте възпитан човек. Да. Ще отдалите повече метан, искам да ви кажа, отколкото въглероден блок. Да, добре, окей. Ама метанът е, между другото, пък аз да ви кажа, с много по-голямо влияние върху парников ефект създава много по-силен, отколкото въглероден блок. Поради което, че има климати, те не случайно, не само аз, друг измислил термина за топлист. Спряха да говоря за глобалното затопляне, защото се оказа, че такъв проблем няма. Защото многократно... защото многократно в... Всички пишат, че има. Ох, Стояне, чакай да кажа някакво думи. Първо не пишат всички. В момента всички... Не всички. А в момента затоплистите станаха фенове на термина климатични промени. Защо няма глобално затопляне? Защото наистина след 70-те години е имало, за да знаете, драги зрители, с колко с 0,8% се е качила глобална температура за около 30 години. Но това не е нещо, което не се е случило в миналото. Случило се многократно. Освен това, 2018 година, 2017 е по-студена от 2016 и 2018 е по-студена от 2017. Това от две години има вече намаляване на глобалната температура. Разбира се, това не е достатъчно дълъг период от време. Имаме една история, която един период от човешката история, когато ако имаш социалисти, тогава не е имало нито социалисти, нито капиталисти, преди не е имало много хора на Земята, която се нарича, всеки може да напише в Google на български малкия ледников период или на английски Little Ice Age, да види как през 15 век значима част от Европа е имало по-дълги зими, по-студени зими. Например, в Темза е била всяка година, близо 30 години замръзнала. Затова има доказателства както в писания, така и в гоблени и картини с периода, единствения период последните 1000 години, в които Темза през зимата се е карал кънки. Това е реката, която разделя Лондон на две. Ако тогава имаш социалисти, ако имаш тогава Тома Белев, WWF и така нататък, сигурно щеха да пишат и ако Гардиан съществуваше, леле, майко, тук човечеството трябва да правим нещо, защото ще замръзнеме, идва следващия ледников период. Както се оказва, този период отминава и просто в резултат най-вече на поведението на планетата Слънце, която никаквото и да правим на Земята не може да повлияеме, както и на планетарното движение на другите планети в Слънчевата система, най-вероятно в Слънчевата система, по някакви независещи, ще подчертая, независещи от човека причини, има периоди на постепенно повишаване на температурата и постепенно намаляване на температурата. И това никой от нас не може да промени. Казвайки това, не че човек не влияе върху климата. Очевидно влияе, но основните проблеми не са свързани с изсичане на гори, за което, примерно, Българските зелени пишат всяка трета статия на Българските зелени е против ски развитие на ски туризма, като че това е някакъв голям проблем. А е свързан с не е броенето на... Сега чух, че ще да бъдат пак делфини в Черно море. Не е с броенето и описването на скачещите миди. Това, което цитирам, са конкретни проекти, за които те са получавали милиони левове пари. Не е с броенето на скачещите миди по русенски лом. Не е с вноса на два лешояда от Испания, отглеждани няколко години, съм точен около 7 години, на специално създадено место до Сливен, за да се родило едно лешоядче. И като се роди двата лешояда, ги върнаха в Испания и да не продължавам списка дълъг. А още нещо. Не е с... Защото този проект, надявам се, никой да не го пусна, защото иска 55 милиона лева за този проект. За 10 години да изследвали червеногуша гъска, която идва от Русия. Тя е рядък вид. Тя е рядък по някакви бюрократически правила, иначе си я стрелят в Украина и Русия. Защото там не е... Да, ама ни тук ще е изследване. Дано да не е изследване. 55 милиона лева поисках. Между другото, всеки път, когато чуете, че зелените, партийните зелени говорят против министъра на околната среда на Димов, това е защото искат да го махнат, защото той им спря мераците да получат 55 милиона лева за отглеждането на тази червена гъска. Ама ако бяхме изследвали,
Знаете ли до какви фундаментални истини щяхме да стигнем? Щеха да си купат още джипове и да ходят често в чужбина, тежетни зелени. Но се върна на сериозните проблеми, това наистина е сериозен проблем. И аз лично знам, че нашите зрители някак да порядат на тези думи, но ако питат хижарите по Витоша и хората по Черно море, които са ме виждали какво правя по войните и в Черно море, ще разбереш това, което Саша ви кажа, е вярно. Основните два проблема в България, и това е между световен проблем, първият е замърсяването на водите, реки и океани, и най-вече с пластмаси. Не толкова вече с химикали, защото за това има технологии. И освен това химикалите, малко хора, примерно населението не изхвърля химикали. Химикалите се изхвърлят за води и като ги хвана за топките, те престават да изхвърлят, инвестират технологии. Докато, за съжаление, нали, като ме питат как най-лесно се реши проблема в града, в който живея, с замърсяването на улиците и квартала, в който живея, много е просто отговор. Престанете да хвърляте на земята фаса си, ако пушите, обелката от вафла, ако ядете вафли, кафето и така нататък. Това е най-лесното. Съжаление, хората масово не го правим това нещо. Изхвърляме много бокуци на земята и голяма част от тези бокуци отиват в реките, оттам в океаните. Това наистина е сериозен проблем. Аз се занимавам с гмуркане от близо над 10 години и виждам очевидно как се увеличават бокуците, най-вече от нейлонови пликчета и в Черно море и не само, в Гръцкото море също, и от пластмасови бутилки, за едно време нямаше забира, но отдавна има и забира. Нали, това е сериозен проблем. И аз ако бях, ако работата ми беше да взимам грантове от зелени, за екологични проекти, аз нямаше да ги взимам, за да спирам строеж, примерно, на лифт или на хотел на морето, освен ако хотела не замърсява. Аз ще ги взимам, за да говоря на хората, моля ви, не изхвърляте, защото като им говориш на хората, някои от тях поне го правят това нещо, и да чиста морето. Вторият сериозен проблем е замърсяването на въздуха. И особено за държави като България с по-ниски доходи, защото основното замърсяване на въздуха не е от автомобилите, а от гореното на дърва, на въглища и на каквото се сетиш. Ако отидете сега в зимните ни курорти, това скоро ще приключи голямата навалица там, ако отидете в Банско и не ви е запушен носа, вечерта ще усетите, защото тогава обикновено се пускат печките, ще усетите мирис на въглища, мирис на дърво, мирис на пластмаси, мирис на гуми. Защото хората горят каквото се сетат, за да им е по-ефтино, защото няма... Този закон има, забранено се горят гуми и пластмаси, но не ги спазва. И всъщност това са основните два проблема, върху които трябва да се фокусират истинските радетели за опазването на околната среда. Както в света, така и в България. И ако в света това се случва, и ще ви дам конкретен пример от... Също миналия четвъртък. Миналия петък беше това събитие, на което бях. Едно събитие в Кортина Дампецо, един от най-известни курорти в света, зимни, и не само зимни, целогодишен, и най-известният италиански курорт. Миналия петък там имаше конференция за устойчиво развитие на туризъм и околна среда под спонсорството на One Ocean. Това е една от известните международни фондации зелени, която основният фокус, самото име One Ocean, означава един океан. Т.е. всичко е един океан. Това е факт. Всичките морета са свързани. И на тази конференция бяха показани ясни факти, че също основният проблем е замърсяването на водите. И също бяха показани ясни факти, защото там беше кмета на Кортина Дампеци и кмета на съседния град, който се казва Сияго, които показва, че там, където има развитие на бизнеса, дали ще е туризъм, дали ще е земеделие, също има по-малко замърсяване, отколкото регионите, където няма развитие на бизнеса. Говоря за планинските региони. Защото там, където няма бизнес, местните хора, особено с по-малки доходи, сечат гори. И това правят. Друго не правят. От горите правят мебели или ги горят горите, за да се отопляват. И всъщност... Или пък браконьерстват. Лов и така. Точно така. Да. Браконьерстват. Точно това ще я да кажа, че това е другото им занятие. Поради което... И това може да се вижда в България. Ако преди 10 година Google започна един процес, който приключи преди 5-6 години на изкупуване на бази данни от предимно държавни, защото държавни агенции са първите, които са имали сателитни снимки на територията на страните си. И те съвместно с базиран в Штатите, но също с Международен световен институт за горите, който се казва Global Forest Institute, т.е. Глобален
институт за горите, създадаха един сайт, който всеки може да влезе в него, в който може да видите за всяка една държава, включително за България, Global Forest. Global Forest. Да, Global Forest Watch се казва сайт. Да. Ако го напише, излезе. Global Forest Watch. Нали? И ако влезете в Global Forest Watch, си поиграете малко. Аз съм влизал просто... да. В този сайт можете да видите за България, сега ще говоря конкретно, снимки от гори в България от средата на 90-те години. И просто наистина да видите как до днешна дата. И наистина да видите там, където има развитие на някакъв бизнес, не говоря за бизнес с сечение на гори, как има увеличение на популацията от гори. И причината е много, много ясна. Първо, две са причините. Когато има бизнес за местно население, туризъм ли ще е, фабрика ли ще е отворена, част от хората, които се занимават с бракониерство, почва да работят в тези, в туризма или в заводите. Т.е. не ходят да сечат гори, не ходят да убиват животните. И втората причина е, че там, където има туризъм в планината, дали ще е ски зона, дали ще е някой направил тракове за пътеки за планинско лазене, или някой е направил, както има около Банско и не само, микроязовири и ги е зарибил, там има охрана. И ако сега някой иска да отиде след като свърши зимния сезон в района на ски зона Банско или в района на ски зона Добринище, със сигурност охрана ще го спре и ще пита ти къде. И ако те види с пушка или с бензинна резачка, най-вероятно ще си извади пистолета. Или се обади на 112. И всъщност, аз затова по някой път даже не знам, избеснявам, когато партийно грантаджистите бори се зелени, обясняват колко е вредно развитието на планинския туризъм. Защото фактите не само по света, но и в България доказват, че това просто не е вярно. И че там, където има развит планински туризъм, де-факто вредите върху гори, върху реки и върху фауната, т.е. животните, намаляват, защото просто има стопанин, който пази региона и защото хората имат друг поминък и не е нужно да сечеш дървета и да убиваш диви прасети или диви кози, за да се схранваш. Както казаше, освен кадър решай от село, той казваше също доверяй, но проверяй. И аз отворих сайта и понеже вие ми казахте, че в района на Банско горите са били увеличили през последните. И ето ги данните. Картинка от лаптопа, колеги. Ако може да от 2001 до 2017 промените. Тук със сино се отбелязва, където са нови гори, които са увеличили и с такова виолетово райони, в които горите са се губили. Банско и района близо до Банско и ски зона Банско, както виждате, с увеличени... Така, онова е роза от Родопите ли? Не, това е също Пирин, само че извън ски зоната, извън Банско, съседните общини. Да, да. Ето тук на север вече е в Родопите. Тук мога да ви покажа друг район, където няма ски зона, пак в национален парк Пирин, също с губене на гори и така нататък и така нататък. Да, това е извън района на ски зоната. Значи, това Нено Димов с моя помощ го измислил, това да знаеш. Той ли го е направил? В Съединените щати подкупил ги с парите на ЦЕКО. Аз съм подкупил мултимилиардерите двамата, Сергей Брини, как се казваше другия на Google. Да знаете. С парите на ЦЕКО. И Нено помогна. А и Нено ли помогна? И той даде пари. Добре. Сега, ние се шегуваме, обаче нещата никак не са за шега. Вие твърдите, че глобално затопляне няма, има климатични промени, че човешката дейност не влияе върху тези климатични промени. Така не влияе съществено. Аз казах, че влияе. Аха. Да напомня, че ако пръдна, ще повлияе. Да. Е, престанете се За използваме на научните думи. Знам, че сме свои хора тук, нали, двамата си имаме приказка, но през зрителите сме. Малко по... Човешкото влияние е изключително малко. И всъщност, ако трябва да се дават пари... Да, ние ставаме все повече и повече. Всъщност, трябва да се дават пари. Това няма никакво значение. Трябва да се дават пари за изследване на климатичните промени. Но тези пари трябва да бъдат за астрофизици, за изследователи на космоса, за да могат да изследват при какви промени, на влияние на планетарните движения, на Слънцето, какво може да се случи. И другото, което има доказани влияния, които тръгват хората.
Да, аз подкрепям промяната към... За мен хибрида е по... Това друга тема. Хибридните коли, т.е. които използват и ток, и бензин, са по-полезни. И не, за мен е, чел съм го, затова го твърда, от чисти електрически коли, но това е друга тема. Това, да, трябва, слава богу, нали, има голям напредък, между другото, аз го споменах. Много малко замърсяване вече има на води, пък и на въздуха от химикали. Защото, пак казах, хората не замърсяват, фирмите замърсяват и там наистина има контрол. Наистина, може би не навсякъде, но основният контрол е там. И всъщност... Има и отделни предприятия, които замърсяват, че, да говорим за България. Ако кажем, човека така не влияе, те ще се хванат тези, които измислят някакви смесни проекти, да гледат, примерно, трипуска. Обаче казват, ама как бе, влияят. Ето Каролев и Иванов говорят глупости. Влияе човека, но влиянието на човека първо може, е управляемо и то се управлява. И второ, не е много важно. И според мен милиарди долари се харчат всяка година за проекти, които зелени, които всъщност са измислени, да броиш разни работи. Какво да ги броиш? Какво като прозбориш дълфините? Аз това не мога да разбера. Е, нали? Или скачащите миди. Имаше един риск от изчезване. А парите, които вместо да ги... А какво от това? Какво от това? Е, нали? Какво от това? Знаеш ли колко... Животински вид, който е хубаво да се го запазим, нали? Да, много са красиви. Аз съм ги виждал много. Защото съм ги виждал под водата, виждал съм ги над водата. Аз съм и сърфистика и тис, нали? Например, Тюлена Монах е изчезнал от нашите земи, което е тъжно. Е, тъжно, ама... Нали? Вълка е изчезнал от Англия, още по-давна. Ако някой не беше открил гъста през 18 век, щеха да изчезнат китовете. Защото първото осветление, всички сме гледали филми, китова маса, да, е било китовата маса, нали, която се използвала за осветление. Първите лампи са на китова маса. Така е, така е. Да. Нали, така че, да, трябва да се пазят животните, но най-важното животно на тази земя е човека. И когато, ако някой каже, примерно тази, това момиче Грета, аз един път слушах нейно нещо и повече няма да се причина на тази мъка. Тя каза, ние това трябва да направим, това. Аз ако бях там, на тези журналисти, аз ви кажа, да, възможно е. Моля те, хвърли си телефона, ако имаш компютър, го хвърли, маратонките си хвърли, и да й кажа какво трябва да хвърли. А и дрегите си хвърли, защото да, и те са... И тогава ще имаш много по-малко... Иди в Шведската гора и оцелей. Да, много по-малко влияние ще имаш върху природата, нали. Много говорят против минната индустрия. Абе, хора, е тук... Не, това не е от минната индустрия, но почти всичко, което е в тази... Примерно камери, всичко, което е в камерата, в стойката на камерата, в компютъра, има нещо от минната индустрия. Нали? И говорят против минната индустрия. Това не е, защото не, дърво. Това е дърво. Обаче това е... А, да, тук има. Защото някакъв метал. Метал, да, това върху което стоим, значи, също е. Замърсява ли минната индустрия, влияе ли върху природа? Да, влияе. Няма... Кога е някой, че не ми влияе? Обаче, да спреме ли мината? Ми да спреме. Да се върнем в пещерите, нали, няма нужда от минната индустрия. Нали, така че... Нали... Сега, господин Каролев, нали знаете, че каменният век не е приключил, защото са свършили камъните на земята. Както и века на нефта и на нефтопродуктите, няма да приключи, защото ще свърши нефта, както твърдят някои. Защото се откриват все нови и нови находища. То са ограничено количество все пак, наистина. Никой не знае. Но ми се струва, че преди това ще бъдат намерени, пак ще добива нефто по-малки количества. И по-ефективно се използва от един литър и там барел нефт се произведат много повече. Ще дойде време, когато няма да бъде, защото сега в момента нефта, петрола е основният енергоносител на земята. И това е факт. И гъста. Да, и гъста, и природния газ, ако добавим наистина, да. Много повече от ядрените централи, там слънчевите централи и тези... Биомаса. Биомаса и перки взети заедно. Да, нали? Така е. И въглищата даже да добавя. Вече така стана. Хубаво. Защо обаче казват зеленото е новото червено? Вие виждате най-каква връзка между тази крайна форма на зелена в кавички идеология, защото, доколкото ви разбирам, вие не отричате необходимостта да се пази природата и даже колкото се може по-ефективно. Аз даже, съжалявам, но не съм съгласен с вас, когато казахте, че за горите не е важно. Напротив, важно е. Изсичането на горите също е проблем, особено в такива райони, които води до тежка ерозия. Да, това е регионален проблем, съгласен съм. Да, разбира се. Ама пък когато се изсичат масово... Не съм бил ясен. Регионален проблем. Когато се изсичат масово в големи райони, може да доведат включително до такива промени на климата в тези места. Така е, съгласен съм. Засушаване, ерозия и всичко останало. Ерозия най-вече. Така, да. Съгласен съм. Банско е било пример, между другото. Там е било много ерозирало. И 50-60 години
залесяват хълмовете. Аз имах предвид по-масови, примерно, в южните части на Дъждовната гора в Амазонка, там са станали такива неща. Да, ме предвид за България, защото е ясно. В Индонезия са станали такива неща. Да, да. Така е, съгласен съм. Не съм бил достатъчно коректен. Ясен. Тоест, има смислени екологични каузи, е. Нещо, което можем да направим. Може би другото, което можем да направим, не знам дали сте съгласен, е... Тук имаше една друга пък гугутка в България. На поход за правата на жените излезе с плакат жени, спрете да раждате българчета. Скъпа, между другото, ако не се раждат деца... Искрено съжалявам, че майка ти не е последвала, ма не е знала, че имаш такъв призив. Ако беше, нали, го последвала, щяхме да се отървем от една такова. Така. Но, семейното планиране. Този кое планиране? Семейното планиране. Да. Okay. Този бум на населението в някои райони на света. Извинайте, но Бангладеш, кога се отделиха от Пакистан, бяха, ако се наложи 40 милиона, с момента са 150 ли са и 60 ли са, колко са там? Не са чули призива. Да, така, да, те раждат бангладешчета, не българчета. Те са по-мургавите, могат да се раждат. И естествено такова, а територията им е 90 000 квадратни километра. Естествено, че това човешко стълпотворение замърсява устието на реките Ганги, Брава, Путра. То няма как да не е. 140 милиона на територия по-малко от България. Представете си, да. За какво става дума. И там природата е леш. Така. И самите те са троите, се разболяват от това и така. Преместваме нашите зелени там да ги оправят. Вися, това е добра идея, но няма да искат. Не знам, аз лично не вярвам. Аз лично съм непоправим оптимист от малък и така ще си умра. От оптимизъм? Да, аз съм оптимист. И според мен това е хубав начин да гледаш на живота. Добре. Макар че съм имал тежки моменти в живота ми. Защото, нали, когато човек е песимист, така е, че не ти върват нещата, пъти като се съжаляваш, те няма ти върват. Говори от психологична гледна точка. Малтус още 18 век обяснява как, понеже много расте населението, тогава са били под 1 милиард на Земята, са с 7 ли вече, може би повече. Ти преди малко го каза, не знам по каква причина, но за сега, и това за сега е вече откакто има документирана история на човешкия род, т.е. на хората, живеещи на Земята. Винаги човек е намирал начин да изхранва населението колкото и да е то, и особено от 18 век, пак ще кажа, заради социално-економическата начин е капитализъм, когато от 1 милиард стават 7 за 2 века, за 2 века. Преди това от 200 милиона са станали 1 милиард за 17 века. Това е много ясно да се знае. 17 века стават от 200 милиона на 1 милиард. За 2 века станахме от 1 милиард на 7 милиарда. Винаги човек е намирал начин да открива повече ресурси, както ти го каза, и да ги съществуващите ресурси да ги използва по-ефективно, което означава с 1 литър вода, с 1 литър бензин, с 1 кубически метър газ да произвежда повече енергия или каквото там може да се произведе от тях. Поради което аз не мисля, че това е проблема, че Бангладеш са толкова много. Проблема ще се създаде, ако да се върнем зеленото новото червено, но аз не мисля, че това ще се случи. Надявам, че няма да се случи по-скоро и мисля, че няма да се случи. Ако, понеже червеното е много компрометирано и страшно се компрометира и последните 20 години, значи преди 10 години имаше някакъв период, където червеното, тези хора, които вярват в това, че някой друг им е виновен за техните несполуки, даваха пример като Венецуела. Защото Венецуела наистина, при 15-тина години, когато Чавес взе властта, той какво направи? Той национализира всички, почна да раздава всичко и имаше един период, почна да... Факт е това. Почна да създава безплатно каквото се сетиш и това е възможност за определен период от време. Но както казва Тачър, в един момент парите, които взимаш от другите, свършат. И така беше в Венецуела. В началото хората не разбираха, че Китай всъщност не е комунизъм. Това, което аз казаха, си е жив капитализъм. Наистина не го разбираха. Що не го разбираха? Защото Китай беше затворена икономика. Ти трябва да живееш в Китай, за да разбереш, че бума на Китай е резултат на това, че са се сетили китайците преди 25 години и са казали, говоря шефовете на партията. Малко повече вече станаха. Добре, дайте ние 80-те почна да се дайте ние да станем милиардери. Близо 40 години станаха. Добре, вече. Дайте ние да станем милиардери. Между другото, чакай един факт, който мен ме изуми и го проверих, защото викам мой българ да са сбъркали. Върховният съд на Китай, който се състои от, не знам точната цифра, но под 50 човека.
Върховният съд на Китай, членовете на Върховния съд, официално, тук говоря за официални спестявани доходи. Тоест, не говоря за неофициално. Да речем, че нищо нямат неофициално. Да речем, те са от тедето държавни служители, които нямат един лев подкуп зет. Официалните доходи на Върховния съд на Китай, спестявания, са повече, слушай, това е нещо ме изуми, са повече от официалните доходи и спестявания на цялата държавна администрация на Съединените щати, не само на съда. Тоест на съда, върховния, те са малко хора там. На президентството, на правителствата, т.е. на всичките министри и на всичките, те са близо, колко са, към 600 човека са депутатите в камерата на представителите и сенаторите. Нали? Ето това е в кавички комунизма в Китай. И всъщност, понеже стана ясно, че червеното не работи, червените станаха зелени. Нали? Сега те прокарват червени тези, аз ги наричам дини. Отвънка са, защото дината е много хубав пример. Отвънка са зелени, отвътре са, зависимо от това колко са озрели, може са розови, може са червени. Това, което ти показа от Guardian, е ясен пример. Де факто, в кавички, борбата за зелена, за зелен свят е борба против капитализма. Тоест, това е борба на комунистите против капиталистите. Това е. Не става въпрос за нищо зелено. Истинските зелени... Добре, да. Истинските зелени, между другото, няма нужда да имат някакво идеологическо разбиране. Човек, аз не знам защо така се е случило при това майка, татко, бодост, баба и дядо. Но аз съм научен от малък... Няма етап. Аз съм научен, видя ли нещо на земята да го дигна. Някой ме е научил. Нали? Аз сега, ако излеза навънка и видя някакъв бухук на земята, аз ще го дигна и ще го хвърля в кофата някъде. И това не го правя да се хваля. Аз съм се научил. И можех и да съм комунист, между другото, по начин на мислене. Някой ме научил едно време, като видя бухук да го взема. И пак ти казвам, ако питаш хижарите по планините, които хода, аз между другото хода предимно на Витоша и на Пирин и на Рила, не в Стара планина и на другите места, но хижарите, нали, знаят, като се превърна в хижата и аз си нося едно пликче, с което съм събрал букука по пътя. И понеже и аз похождам, колко хора сте виждали... Ми не съм когато, много, това ще я да кажа. Когато хорят из горите да си носят, понеже аз пък съм и пушач на всичкото отгоре, но да си носят турбичка, в която се прибират всяко буклуче и фасовете включително. Не си носят, то няма нужда. Ами аз дъщеря ми и нейната компания го правим. Даже от компанията има едно момиче, което допълнително събира и на другите буклуците. Еми... Понякога аз го правя, но по-често ме домързява да си призная. Еми... Тоест, да се върна... А колко хора го правите? Това е въпрос. Еми да, и тук не става въпрос за идеология, тук става въпрос за възпитание. И точно това е проблема. Зелените, които са новите червени, вместо да кажа, че проблема с замърсяването на околната среда всъщност е, че, че хората по-скоро несъзнателно, не толкова съзнателно, защото това е несъзнателно си фалиш фаса, замърсяват природата. И че всъщност това е фокуса, за това трябва да се харчат пари, за това трябва да се говори по телевизии. Той, когато е научен затова, така, да. И наемен работник да е, нали, в кафене ще го прави, собственик на кафене да. Пак ще го прави, собственик на голяма фабрика да е, пак ще гледа да прецака, нали, да се изхвърли буку, да не плати тук нещо. Тук трябва да е единия фокус. И другия фокус е реалните проблеми, пак ще ги кажа, замърсяването на водите и на въздух. Там трябва да са основните пари, които. Нали, хората по света, защото наистина трябва да се грижим за природата, трябва да дават. А не за измислени каузи... Миналата седмица по пътя за Дивотинския манастир намерих, защото в кръвна ми в страни по една пътека, намерих едно голямо импровизирано сметище на строителни отпадъци. И това е от богатия квартал Банкя 100%. Еми да. Строят си там такова, понеже за да ги депонират, нали, трябва да плащат да. Нещо. Хвърят го там. А местността е адски красива. Обаче там. По-критичко така да не ги хванат. Така, ако фанеш, така е глоба да му опереш, че свят да му се завие просто. Ето, например, в райони, в който съм, аз не съм ловджия, но съм ходил с приятели, които са ловджии. Аз поне ям месо и не мога да стрелям по хора, по животни. Аз също. Аз ям месо, но не стрелям по животни. Но аз не обичам месо, затова не ям, не съм веган. Вегетариан съм просто. И всъщност, като съм ходил с ловджии по региони, И просто виждам там, където има добре организиран този бизнес, защото това си е бизнес, плащат много пари. Да, така, да. Ма всичко е наред. Пътища са като хората. Ток има, нали, чисто е. Нали, и повече животни има. И повече животни има, да. Нали, защото те няма какво да стрелят. Да. Нали,
И просто не мога да разбера. Еми, защото бърконисите знаят, да, че могат да отстрелят тогава и тогава, да, толкова и толкова. Но, за какво се сетих за този пример? Сетих се как те го контролират това нещо. Ми те контролират с новите технологии, слагат камери, които са такива базирани на Wi-Fi, които са, могат да те видят от... които са хем инфрачервени, т.е. са на тъмно работа, хем звук хващат. Не знам дали е точно дума камера. Тоест там, като влезе някой в гора, и моментално се разбира и почва там някакви звукови сигнали. Нали. Това, което ти си го видял, ма много лесно може да се реши този проблем. Ама вместо да дават пари на някой да брои делфини, пак ще го казвам този пример, защото ме любим, тези пари да ги дадат там, където ти си видял, че има сметище, да сложат там и не само там, насякъде, където има влизане в гори, да сложат такова оборудване, което когато някой влиза в гората, да го видят, то е. Кой? Като видят, че някой влиза с камион с буклук, пращат веднага там, не знам кой орган, полиция ли ще е, от околната среда ли ще е, и добре, ще спрат тези замърсяване. Изпишете телефоните. Тому дойде времето да си ходим вече. Но ще удължим с няколко минути. Виждам, че започнаха да звънят. Аз искам да покажа тая карта. Затова говорех. Казах ви вече, че тези, които са виолетово са засегнати райони. Това е Южна Америка. Това е района на джунглите амазонските. Вижте, южно особено от Амазонка. Какво се е случило? То е ясно какво се е случило. Горят ги, за да си правят плантации. Само че има цели райони, в които това неминуемо поради бурните дъждове ще доведе до тежка ерозия. И вместо да имат плантации, ще имат една опустошена земя и всичко останало. И аз си мисля, че ако се правят скъпи, струващи милиарди и милиарди екопрограми, би трябвало да се влагат в такива неща. Както я казах, чистотата на океаните, нови технологии, опазване на такива, а не да ги даваме за ковеше въглеродни емисии. Колко милиарда годишно се търгуват? И какво? Идея няма много. Виж са. Стотици са. Добре, да включим зрителите. Включи зрителите, защото почва да кажа нещо, което е новина. Добре. Първият зрител, знаете правилата, представяте се и въпрос към моя гост. Добър вечер, господин Иванов. Иванов от Дупница. Благодаря, господин Иванов от Дупница. С вас предпочитаме вече да не си комуникираме. Що бе, фен имаш, да ти звъни всеки път? Не. Господина си знае едно и също, иначе ще отгоре повтаря така някакви отдавно опровергани лъжи. Следващия зрител. Господин Иванов, да, слушам. Ирясков от Бургас. Прекланям се пред интелекта и на двама ви. Имам един конкретен въпрос, на който отговор е самия аз го знае, но моля, чрез вас, чрез вашия интелект, да го чуят българите, а пък и много хора по планетата Земя. Добре. Кой има интерес да бъдат нещата такива, каквито вие двамата ги споделихте пред нас? Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Той господин Каролев го каза. Кой има интерес всъщност да се изливат толкова много пари в погрешна посока? Или поляри частично погрешна, да не е цяло? Не знам дали има предвид само темата. Ако има предвид само темата, това са тези, аз ги наричам, псевдозелени, които, понеже е по-трудно да ходиш да събираш буклуци от горите, или да се гмуркаш и да събираш буклука от океаните, а е по-лесно да отчетеш броя на лавугери или на скачащи миди, те предпочитат да взимат пари, да броят най-често, понеже лешоарите, знаеш как ги гледаха. Това, с което ще кажа, няма етап. Сложиха камери, сложиха една вишка, били сме в казармата, ние двамата и повечето зрители, знаем какво е вишка, сложиха на една... висока кола, дървена или метална, така. Сложиха на тази вишка гнездо, сложиха двата лешояда и сложиха Wi-Fi базирани камери, където гледат как те ще мътат. И също това поне е по-лесно от събирането на буклука. Тези хората имат интерес. Ако човека все пак имаше пред зрителя, по принцип, що нещата не се развиват в почти всички области в България толкова добре, колкото би било възможно, отговорът ми, такива политици до сега избираме всички ние. Да, само че когато ругаем политици, не трябва да забравяме. Аз не ругая никой. Аз говоря, казвам по-пред. Всички такива. Да не забравяме, че те съответстват до голяма степен на нашинския менталитет. Затова да, така си ги избираме. Така. Аз обаче не съм напълно съгласен с, според мен, малко смесвате причината и следствието. И сега ще ви дам един пример.
Имаше много мощна кампания на времето в Германия, основно, в Западна Европа. Най-мощна беше в Германия. Да се употребяват повече дизелови автомобили. Тя беше подхваната от зелените тази кампания, но, както в последствие се оказа, че е била доста щедро така подтиквана и финансирана и осигурявана медийно от германските автомобилни концерни, към които са се присъединили и френските по-късно. Защо? Защото по-малко гори, отделя по-малко въглероден диоксид, въглероден двуокис, който, нали, бил много опасен парников газ, и дава по-малко тъй наречения въглероден отпечатък. Помните ли тая дивотия? Помните. Концерните, каква им беше ползата от това? Ами точно тогава имаше един такъв период на стагнация на автомобилния пазар, като потикнеш хората да си купят нови коли, защото са по-екологични, последни модели и така нататък, включително срещу заеми, бизнеса върви. Мина се не мина 15 години и ги хванаха, че лъжат. Първо, за емисиите, които дадат. И второ, установи се нещо, безспорното беше ясно от преди това, още, че те хубаво делят малко по-малко въглероден диоксид, но делят много повече фини прахови частици. И сега същите тези концерни, заедно с същите зелени, са в обратна кампания. Дайте сега, ще бахим дизелот. Защо ли? Ами защото автомобилният пазар пак започна да стагнира. И така. Та извинайте, господин Каролев, вие казвате, псевдопартийните зелени са виновни. Не. Според мен те са по-скоро мъжата, пък тези, които трупат пачките, да са други. Капитализми, понеже новия видос е тук. Предлагам да направим прекъсване. Ще свърша с това, че лошия капитализъм винаги е по-добър от добрия социализъм. Да ви пожелая добра вечер и успех с новия гост. Благодаря, господин Каролев. Прекъсваме и продължаваме след това с архитект Милчо Богданов.